И спортен свят тази седмица започва с матча ЦСКА, Локомотив София и опита на Нджонго Присо да направи най-важното в своята професия, а именно да вкара гол. Присо влиза в наказателно поле и стреля с левия крак в аут. Всъщност Присо изигра това положение все едно футболът не е негова професия, а занимание в свободното време. Продължаваме с друг матч на армейците, които останаха почти без пагони при гостуването на Ботев във Враца. Първо ще се насладим на прекрасна вратарска изява на червения защитник Костадин Стоянов. Да видим какво ще стане. Възможно за изравнителен гол. И топката не е във вратата. Дали обаче имаше игра с ръка? Не просто имаше игра с ръка, а топката така удари ръката на Костадин Стоянов, та чак му падна часовника. И ако Стоянов се справи не лошо с ръка, да видим какво направи с крак съотборникът му Нджонго Присо. Присо добре се освобождава. Тръгва да играе на двойно подаване. Получава топката. Присо на чиста позиция. Какъв пропуск! С проявата си Нджонго изненада дори своя треньор Милен Радоканов. Такъв пропуск може не само да предизвика потрес, но и аплодисменти. Все пак чудото, наречено гол, току-що бе превърнато в аут. Дали не е време да бъде наети психолог за Присо? За психолог не знам, но да му наемат футболна врата с размери не 7, а поне 17 метра. Оставаме на същия футболен матч, като този път защитникът на домакините Николай Маринов взе нещата в свои ръце. Постави отбраната на домакините безмълвна, спечели единоборството платини, не се разбраха двама футболисти, умишлена игра с ръка. Маринов дигна ръчица като прилежен първолак в училище. Костадин Стоянов и Николай Маринов заслужават да бъдат ръкоположени. Те доказаха, че футболът се играе не с крака и акъл, а с ръце и инат. И ако футболистът на Ботев получи червен картон, то този на ЦСКА се отърва само с жълт. Това накара треньорът на врачани Антони Здравков решително да напусне треньорската зона и зоната на разум. Антони Здравков иска да изгони Александър Костадинов. Къса картоните, хвърля ги песен на пистата и сега ще напусне. В яда си треньорът Здравков дори обърка съдийския делегат с полицай с фуражка, от когото потърси сметка за несправедливостта на терен. Антони Здравков по прякор София вероятно се обърнал съвсем напоително към съдията Александър Костадинов и роднините му по майчина линия. В родната група треньорите вдигат картони като съдии, полевите футболисти играят с ръцете като вратари, а зрителите са като белите мечки, застрашен от изчезване вид. Малцина знае, че в миналото съдията Костадинов е бил телевизионен водещ, но ние от господари на ефира обаче помним... Добро утро. В един тон. Днес явно сме... синхрон. Абсолютен синхрон, да. И ние сме изненадали, че във Враца Костадинов не беше в тон и синхрон с футболните правила. Затова се наложи той и други негови колеги публично да се разкаиват за своите съдийски прегрешения. Един от тях беше Христо Ристосков. Грешките, които ги допуснах на мача на ЦСКА Лудогорец, си са мои грешки, защото бях качил килограми, трудно се движих, седех по маси, правих си чики-рики и в един момент стана фаул. И като стана фаул, трябваше да хода в Австрия на санаториум и да го слабя. Дебелариумът в Австрия може спокойно да изпълни своята квота. У нас е пълно със съдии, които седят по масите и си правят чики-рики. И седех по маси, правих си чики-рики. И в един момент стана фаул. Продължаваме с албанския футболист на Литекс Армандо Ваюши, който пък наскоро си направи чики-рики с ЦСКА, като им вкара 2 гола. Този пас, след това центриране към Ваюши, удари, това е 1-0 за Литекс. Страхил Попов, хубаво фалцово центриране, удари гол. 2-0, Армандо Ваюши бележи втория си гол. Впоследствие Ваюши получи българско гражданство. Да видим или по-скоро да чуем как в мига на затишие Армандо беше посрещнат от публиката в Разград на мача с Лудогорец. Да се чуди човек кой от двете е признание и кое е обида. Култовия Емил Велев Кокала сигурно е наясно.
Да, Фидал може, да, Фидал. Никой обаче не можа да нарани така Армандо Ваюши, както го направи Йордан Минев от Лудогорец. Накрая да проверим дали Нджонго най-накрая ще отбележи гол. Нджонго Присо трябва да се смени името на Нджонго Пропуско. Това е спортен свят. Изпускат до доказване на противното.